Do konca izviva se vsem v imenu Lovske družine Šentvid in pa tudi organizacijskega odbora Lige Forum zahvalil. Tako Janezu Malinču kot danes odsotnemu Jani Tošivcu, ki je dal nam podporo računalniško. Sojenje. Sojenje in tako naprej, tako da hvala kljub temu, da je odsoten. Rezultati so dobri, je tako. So. Omenil mi, da je od veteranov edini, ki je v strelu 25 golov bil Vajs Tone. Kombinacija je pa zgledala takole. Tretje mesto Pavli Janez. Drugo mesto Škrl Janez. Čestitke. Zdaj je mogla še kakšna ljubica na bavu, da bodo ljubčka lehne. Absolutno, pa smo tudi to. Sam bomo pristopni na 40 evrov. Ne, ne. Tikam z računi, se jedno venčno upravo. Prvo mesto pa Vajs Tone. Bravo! Aplauz. 917 točk. Škrlih je dosegel 912 in pa Pavli 885. Člani. Tretje mesto in 1832 točk. Jerovšek David. Bravo. Veteran. Drugo mesto. Tu se nastavi, rej. Počašt. Drugo mesto.
Останах в Франции за 1846 точка. Браво! Чеправ е да не заебал, не? Посло Маренко с 12 точка. Си бил бойши от... Франции, 12 точка си бил бойши от... от Ярошка. И па 10 точка си бил слабши от... Първи гощен, Видмар Франция. Данашни голубте, Христов. Просим. Задни, данашни. Браво. Честитки. Аз мислим да на мен е бил добър. Тисти, ки устраямо при тем настреляне и придружене, мислим да смо показали в конче фази, кук веляма. Им па да е тут толе дейанско най-бойши тренинг, ки си га лъху тези часи първошно. Я желим първо трему връщене, кър вен да тренираме тут за връстито в държавна репрезентанца Ловски звезда Словения. Чим бойше увръститве, тут потем напрей на Европском първенство, то се право прагърским каболетас. Остали бома могли па шакашен картончик патруно пострелит, па сим бома приближане. Тако да, лепа хвала усем при члених. Упизда за ебусам. Няков не ми тля пред камеро. Не съм, ти съм за ебусам. Чулани. Я не с добър да набедеш ти тулето го бе. Не чуй, че сте нека да са при добри резултати. Дай се за мен, епи. Так добър па ниси бил. Дай си сликал. Дай смо те хитър помладли. Рай дойш да займе дали ока призива, на? Не за шапенди.